Ще създадем аутфит инспириран от ето тези ногти на Чикси. Вече не съм лилава, но все пак искам да имам нещо лилава в живота ми, а пък съм си накупила много лилави дрехи. Много се вълнувам. Отивам да ги сложа и ще се върна. Ето така станаха ногтите. Много хубаво пастелна лилаво са. И ето това е аутфит номер 1. Може би си мислите каква е тази рокля. Това не е рокля. Това са две части, които са от отделни магазини и аз съм ги мачнала перфектно. Но мисля, че са твърде тъмни за тези ногти. Какво мислите? Има някакви по-светли нарисувани неща по блузата, обаче някакси мисля, че ни трябва нещо малко по-светло. Това е аутфит номер 2. Също е малко по-тъмно лилаво, но пък е много красива роклята. Но смятам, че е твърде официална за тези ногти. Някакси си представях нещо доста кежуал и сладко лилаво, така че може би и това няма да е. Мисля, че намерих моя фаворит и това е аутфит номер 3. Искам само да се похваля колко добре успях да мачна ногтите. Те са абсолютно същото лилаво като блузата. Също така е малко по-кежуал, както казах, така че мисля, че е перфектно. Но пишете ми в коментарите какво мислите вие. 1, 2 или 3.